Имунизационната кампания във Варна продължава. До момента в Морския град са вакцинирани 82 392 души, като хората минали целият курс на вакцинация са 33 325. Това сочат данните на РЗИ и Варна. Преди началото на летният сезон се вакцинират и служителите, свързани с хотелиерството и ресторантьорството. А за туристическия бранш това е 270 имунизирахме и единични лица, един-двама се обаждат и идват на място да се имунизират. Кабинета на РЗИ работи с нашето работно време от 8.30 до 16.30, включително и събота и неделя. От регионалната здравна инспекция съобщават още, че ДКЦ-1 Света Клементина във Варна вакцинира желаещи всеки ден до 23 часа. Вакцинации в посоченото лечебно заведение се извършват и в почивните дни.